Причината за заведения от Русенеца иск срещу общината е, че през юли миналата година, докато шофирал по булевард Тутракан около захарната фабрика, минал през капак на отводнителна шахта. Капакът не бил поставен стабилно, преобърнал се и колата пропаднала с задната си лява гума в нея. Мъжът се обадил в полицията и описал причината за станалото ПТП в протокол. Документът по-късно послужил като доказателство в подкрепа на ищеца. Щетите по автомобила били деформирани заден мост, амортисьори, пружина, главен лагер, тампони, спукана джанта и срязана гума. Ремонтът на колата струвал около 500 лева. Тази сума русенецът потърси от местната власт, заедно с законната лиха върху сметката. Въпреки че общината оспори иска, съдът го уважи изцяло и осъди общината да плати посочената за ремонта сума, заедно с лихвите и да покрие деловодните разноски в размер на 470 лева, които шофьорът направил.